И здравейте хора, днес сме обратно в корейцата ни, на която ще се опитвам да вземем банерите и емотите, много бързо говоря. Та, днес е последния ден 4. Миналия ден забравих да снимам. Или по-точно забравих да пусна запис, когато правих видеото. И успях да събера за един от тези банери и затова започваме и направо да вземем на хога, хора. Готине, харесва ми. Този епизод ще е малко по-дълго. Не дълъг, а малко по-кратко ще мине. Е така наведнъж разбирате ме. Така трябва да си вземем тук нещата, така трябва да вземем тук. Сгидка ни. Тук, да, тук. И тук, да, тук. Пускаме си нашето обикновено комбо. Само между хора, дигнах си стрелите на левел 14. Трябва да ви се похваля, дигнах си на левел 14, да. Не беше много лесно да съберат 100 000 коинс на ново, но успях по някакъв начин. Мастерите, Season Shop, Legendary Lucky дропове, Epic Lucky дропове. От всичко това успявам да събирам. Само да си събира късметичето. Това си то много добре дефендва. Обаче паници ми пак спря да се пусне. Само искам да чуя това. Интересно, да. Много харесва този звук на това пресценци. Аз тук не съм видял това какво е направил с този ход, дето преди го пусна. Сега не успя нищо всъщност. Larry the God, това беше момент Larry the God. Къде стана скелечето? Хайде, принц! Давай! Бързо, принц! Трябва да ни спечелиш играта, принц. То верно добре дефендва. Аз забравих, че той слага такова накрая нещо като снежна експлозия, забравих. И забравих, че това убива скелети и мисля, че сега сме кукт. Да. Тук мисля да предикна нещо така. Мисля, че няма какво да се предиква. Или има? Така просто един принц. Evolution си толкова де. Хога, едит. Dark Prince, остави го. Pocket Knight. Pocket Mega Knight по-точно. Мале, той е много верно добре дефендва, бе. Не спира да стана мами мускатия. Не знам с какво помага този Pocket Cannon, но нека кажем, че помага. Видите ли ме? Нашите Cannon се бият един в друг и играта свърши. И така, бе, аз искам да взема за малко по-добре, обаче. Добре. Направих си мастери. Не, исках си черото. 9000 коинс. 9000 коинс. Yes. Как съм забрал 59 000? Как стана с толкова много? Но когато днеска в училището, като бях си апгрейднах стрелите на лево 14 и оттам дадох 100 000 коин и останах някакъв беден и сега изнъж имам 50 000. Не знам какво съм играл, какво съм правил, но... Bon, че имаме коинс. Това е много готино хорица. Къде я попише. Има сайт, в който ти казва кои ще следващите честно, които ще вземеш. И хора, тук може да видите IP-то ми. IP-то, каза IP-то.
ето так или там какво беше. И просто да потърси сега в Royal API. И там може да напишете името, планове, такива и може да намерите да си видите. Вижте следващия честове, които ще да бъдат какво. Но се отсъваме на две лигата и знаете какво ще направим. Кой приятелите си не умели, надявам се най-добрият ми приятел не. Да, са вика така че Quick Match. Quick Match тук много Quick ако спечелиме. Не мисля, че ще го спечелиме Quick, защото и аз и вие сте видяли колко сме добре тук. Между другото, на 30 км то пина Хограйдера е толкова добър, бе, хора! Толкова е добър този пин. Искам бързо да го взема и мислях да правя видео, обаче се отказах. Защото доста време ми отнема да правя видеята и нещо много се обърквам. Извинете за това. Magic Archer тук беше ужасно полезен, хора. Тук Magic Archer колко уби. Magic Archer Firecracker не видях дали уби, обаче уби Wizard-а, уби пеката и уби мини пеката. Беше ужасно много. За Magic Archer беше много. Как не успя да коннектне върху политичен гоблин и ще е толкова хубаво. Тя да му видя картите. Той има нещо, което не коннектна и сега. Няма да ви бавя тук времето сега. Хора, малко напечено ми става. Тук ще слушам нашо велико комбо. Мисля от него да сложа Evolution скелетите, обаче виждате каква е ситуацията, буквално, хора. Умри. Къде тръгнахте, бе? Къде тръгнахте, бе? Не, тук майнера, тук ще взема малко juicy damage. С Evolution много мисля, че губим. Значи сега точно толкова го кличнахме и тук ще взема някакво коле. И Magic Archer му juicy конектна и загубим. Хора, тук са имаме най-накрая хубава игра. Обаче, вие знаете много късмет, винаги като почвам да снимам и нещо почвам да игра супер зле, хора. За това дали този път ще удържим без да играем супер зле. Това е въпроса на деня и аз мисля, че този отговор на въпроса ни ще е не, защото тук малко напечено остава. Не мислите ли? Може ли да се махнеш, принцесо? Хора, тук нещо изчистихме на колата ни с малко хелф. Може да изчакаме още 10 секунди да победим. На 37 аз тук слагам скарава защита на Валкари, хора. Знаете колко съм тъжен. Не! Как имаше нещо да блокира лога? Това е толкова гадно. Може ли с това винаги по някакъв начин слагаме дабъл някаква карта? Каквато и да е. Дабъл Мега Найт. Дабъл Голден Найт. Само някакви найтове. Моля. Хора, много е страх. Чуча, това ще са много джуси стрели. Да. Да. Не, то прави сплаш, аз пуснах скелети. Моля. Yes! Ненавиждам да почваме да спрем. Давайте почнем да станат това си мочи, като загубиха нобовете. Хора, мечкай. Дроп. 1439 найт! What the? Това беше неочаквано.
What the fuck? Аз сега ще се обгрина найта между другото. Ще похарчиме пари обаче. Значи хора, сега просто отиваме тук. Натискаме бум. И само скриншота и видеото свършва, хора. Обаче винаги на екрана на видеото забелязвате, че никога не мога да го скриншотна. И хора, това беше от мене. Чао!